Ето я Пати. Казва, че спи по цял ден. Но къде е доказателството? Пита тя. Вината е на часовата зона на този злодей. Ако не беше тя, щях да пристигна първа. Извънземната котка шпионира от покрива. Пише на таблет с разбита дръжка, изпраща доклади до умната база, казвайки, че Пати знае само как да хърка. Сцената започва, показвайки всички приятели, които се опитват да се намерят, но по средата се появява сенче злодей, направен от топящи се часовници. Това е ген невменена зона, проклета времева зона. Разделете ни този негодник! Когато единият пристигне, другият скоро ще си легне. Ген времева зона! Спрете да ни безпокоите! Бях мирен извънземен, от друга сфера зъбът вампир ме ухапа, дето превърнах се в изпиреп. Каква бъркотия пия този странен сок, който свети в тъмнината. И имаме фугейра, с който никога не почива. Денем дърпажици, нощем е надежда. Той е Батман на Азорските острови, с джаджи и смелост. Коми бриджиката се ускорява, Като бърз спор. Пати раздразнен глас от Бразилия. Спрете музиката! Котката лъже, аз не спя толкова много. Пати, не го отричай, това е твоя чар. Сънят ти е легендарен, доказан е в носа. Имам сертификат за извънземни, той е у дома. Това е твое изобретение, този така наречен сертификат не съществува. Аз, изобретател, каква гадна идея! Аз не изобретявам нищо, аз съм кладенец на истината. Имам само един проблем. Уча се да чета само в сряда, колко съм подъл. Ах, ще те удуша, слизай тук веднага. Не можеш да ме стигнеш, дребосъче. Аз съм гигант, тръгвам си. Момчета, спрете да се карате. Аз съм двойникът. Аз съм Бия, несръчна съм, спънах се в барабаните. Пати, Крези е прав, спите много. Опа, казах ли твърде много? Котката гледа настрани. Монахът, преди да успеят да се бият с него, започва да пее отново. Това е ген часова зона, проклета часовна зона. Опитва се да ни раздели този негодник, когато единия от нас пристига, другият е на път да си ляга. Ген часова зона, спрете да ни безпокоите. Гейрас отиде да спаси котка на уличен стълб. Бия падна от сцената върху възглавница. Фух, лудостта ще чете само утре. А Пати мисля, че е заспала, а котката мялка победоносно. Това е ген часова зона, проклета часова зона. Опитва се да ни раздели този негодник, когато единия от нас пристига, другият е на път да си ляга. Ген часова зона, спрете да ни безпокоите. Фугейрас отиде да спаси котка на уличен стълб. Бия падна от сцената върху възглавница. Фух, лудостта ще чете само утре. А Пати мисля, че е заспала, а котката мялка победоносно.